така, готови? Старт! Добромир или Дидо? Победата за кой? За Краси Василев. За Стоян? Да. От чакалите. Кюлята. И така. Срещу секса. О, Гусава. Ей, голямото парче. И вече сме във втория кръг. Фърли го на суплес, брато. Фърли го на суплес. Боян Михайлов срещу Паяков. Злати срещу Стоян. Злати има малък аванс. В момента Стоян го изравнява. Злати пак атакува. Стоян пак го изравнява. Не дигайте лактите, виждам от тук. И така, Стоян ли е победителя? Имаме си професионален съдия, който да каже какво, кое, как стои. Победа заявили от чакалите. Юлията от чакалите срещу Станислав Стоянов. Мирослав Монев срещу Ицо Секса. Не бе, срещу Роснов от Айран Брадър. Ицо Секса Батман. Били. Втория полуфинал. Да видим кой ще е кой е вторият финалист. Ицо Секса или Ивелин от чакалите. Ицо Секса срещу Ивелин от чакалите. Ицо Секса срещу Ивелин от чакалите. Ивелин се взели. Победоства! Вие го нахъсайте! Може да вземе Ицо Секса. Аз ще трябва да ги бързо. Обаче може и Секса да го вземе. Ей, сега като върши Марика и затърпане на въже, между другото, отборите могат да бъдат от всички места, без от мотоклуб или са от някой село или от някой град. 5 човека здрави и яки момчета, които мислят, че могат да спечелят наградата, осигурена от нашите може от село. И Ред Райдърс България. Смесени, размесени, разбъркани, надарени, натурени, всякакви. Но да измислят име на отбора. Иво, смачкай го! Дай! Иво, смачкай го, Иво! Ивелин от чакалите срещу Ицо Секса. Виждам, че Ицо Секса. И така, сега даваме малко пауза на мъжете и тръгваме към женските борби. Ирина от хищниците срещу Лидия. Мария печели естествено.
между Пламена от Кистиците. Победа за Пламена от Кистиците. И сега Сонка Басева срещу Мария от Велика Търнова. Финала между Метаха и Исусекса. И така, победител Исусекса. И се очакваме те. Къде е готов човек, бе? Тук съм го виждал от 2 години. И така, Ицо, ела си получи. Първите бойцети за Исусекса. За големия на Ицо. Става въпрос за големия успех на Ицо в канадската борба. Победителя канадска борба мъже Ицо Секса! Горилата сега ще връчи наградите. Тяхния президент. Ето и наградата. А това е Ред Райдер с плакет. Честито, също така. Няма да забравя, искам да ги изгоря. Голямата награда на Дюрок. Добре. И предметни награди от останалите спонсори. Честито и то, жив и здрав. Спечелим си наградите често с много труд. А сега да пристъпим към големия финал. А той е... Никой нямаше да гледа кой ще победи. Атака на Мария Велика Търнова. Победа! За Мария Велика Търнова. Затрудняват големите отбори как се играе на тази игра. Демонстрация